Ненко, ти като един добър баща си прати което казваш на... Айде, Льолю се покаша, ставай! Ставай! Може и за пари, бе! Извади му 2 лева, бе! Ние слушаме спокойно и за пари казваме. Нали, това нещо е стои. Нали, това е хубаво. Ако искаш да кажеш, нали, за лево. Всички те пари са за лево, няма проблем. Ти 2 лева, говори! Чакай малко, бе! Аз съм министър без съвсем. Айде си веднага го прибра в джоба начин. Дай тук да стане. Платено е пита. Айде! Стигна до средата на гората. Дай са ми овцете, бе! А за 12? Не, готово, че Аз си ги взимам. Това и права гоник, че ще говоря, само ти не си казва. Може и с шапката червената папка. не може. Давай рекла си го порение. Бяла спрета. Малките си му ги прави жалко. Абе не, стига става средата. Кажи нещо, излез ти си наред! солата панча. Какво е? Аз съм кмета, аз винаги завършвам. Кмета винаги си завършва. Не, кмета първо трябва да вземе цел, след това ще свършва. Айде! Тебе е истина. Аре, какво викаш, Аре, като ти не си Ти се става. Значи ти сервитьорката и в свободното време. Това е сервитьорката в свободното време. Мене снимали ме тук като Наоми Кембъл. Ти що така седиш? Стихотворение бързо. Ето го, ето го. Стихотворение. Може и песен. Имаме представители, които винаги всичко могат да... Остана